Хай, Кроки, какво става, Чери? Как си днес? Time to clip farm. The baby. Котенце. Мяу, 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 мяу. Цъц! Мар още един. Още един. От 1 до 4 чат, вие сте. Но аз съм закачен, моля ти се. Никога не съм бил закачен, аз не съм закачен. Много сладко спи, глей са как сладко ще спи. Глей са. Може ли един чипс, моля? Едно. Получих скапан интернет. Така де. Кой го каза това? Не, блъскай! Блъскам майга, така де. Какво искаш там, братле? Айде, влизай, да ти... Yes! Oh, no! Oh, poor baby! Baby, get out of there, baby! Get out! Не, бе, брат! Вижте, спаси го. Той сега ще ме блъсне. Ей, лайньо! Виж го, Тингири-тингис! Тингири-тинги-тингис! Тинги-тинги-ти! Тингири-тинги-ти! Какво трябва да го правя? Какво трябваше да правя? Аз вече забравих. Тингири-тинги-ти! You've got mail! Тингири-тинги-ти! Тингири-тинги! Вуу! Опа! Ще го оставя тук за малко. Да не се изгуби. Леброн Джеймс! Хейзъл, отивай, ти изглеждаш някаква така де. Изглеждаш готина. Краля на гората! Моля го бутна! Ти покава пръщето. Ега. Виж го как гледа, братле. Ето, playing with the baby, don't worry. Ето, той е щастливо. Вижте го колко е хепи. What the fuck? It's only yesterday, yet here we are. Gather round and watch as 225 demonstrates their incredible artistic skill. Трябва да рисуваме. Край, братле. Иска да нарисуваме черешки, невероятно. Супер! Що е Angry лайното? Разбрах! В чат. Чай само да гледам референ... супер. It looks like we have another arrival. Stop what you're... Très bien. Какво е, бе? Сега ще ти дам и на тебе. Аре, яш. Interesting. Take him to the star. Букук! Вече са 3 ли, бе? Was that entirely necessary? Get it down so we can continue with the наказан да гледам. festivities. Виж сега. Там гледайте. Аре, взимай още. Ice cream privileges have been revoked. Ето, бе. One per child. The sign Funfair Day is cancelled. That plane was company property. И това може би беше най-отвратителният бокс, който съм си взимал някога. Следващия път го отваряш. Чери, няма да има следващ път. You lying? Yeah. Отваряме най-премиум покемон продукта за 2025 година. I like you, man. You lie a lot.